Мои родители са виетнамци, но аз съм родена в България. Танцувам модерен балет и класически балет. Започнах с чан да играя. И танца като цяло е нещо, което доста ми помогна да преоткрия себе си. Така може да България за мен е всичко. Повече от втора родина. За мен България е прекрасна страна. Настина прекрасна, хората много са добри. И тук навек си любовта. Срещна ни съдбата. Съдба, карма, но най-вече изкуството. И до сега не съжалявам, че уча се в България. Чан дошъл в България през 80-те с всички онези хиляди виетнамци, учили и работили по онова време у нас. И въпреки, че можел да избира между образование в Москва или в София, решил балет в България. Близо 40 години по-късно той дели сцената и живота със Светлана. Работи и за културния обмен между България и Виетнам. Все пак това има традиция между Виетнам и България. Хубаво е това спогодба, защото виетнамски народ е много трудолюбив и много специално за строителството много добри. Заварчих си вачи. Имаме опит от пребиваването на толкова много виетнамци в миналите години и много добре ще се отрази. Има някаква духовна съвместимост между двата народа. Не си пречат едни на други, а напротив, взаимодействат си и си помагат. И не,